Билдингс. Това е спонсор. Не знам, пише Империя отпред. Сигурно е... Само за тренировките. Може би е спонсор за тренировките. Това е тренировъчна панелка. Има записано. И ми даде, ама няма такова, няма номер, няма... Трима го пресираха и извършиха фал. Борката Шопов. Дали ще успее от тук да вкара директно във вратата? Може би трябва малко повече да се засили. Пас към Джамбазов. Маринов към Димов. Димов към Стилян. Отново Димов владее. По-бърз сега, Борка ще ми топката стига. Разбира се, в такива двубои обикновено Борката е победител. Давай на място им. Давай още. Прибирай! Прибери се, да, чивай! Тая стара кръчма. Първа топка, първа, втора, гледай! Взимай! Обръщи се и би. Обръщи се и би. Аре бе! Аре видео! Яне! Значи трябва да свърши след 3-4 минути според мен. Аз лично би го прекратил веднага, но не всичко зависи от мен. Мисля, че малко избързвате, колега. Има поне 10 на минути още. Те почнаха малко по-късно почнаха. Алекс, Ей, Лазаров. Ай, Алекс, влизай, Алекс. Лазаров позабави се и се върнаха защитниците на Спартак. Прибирай сега! Залъпкай! Прибирайте се! Айде с първия Спартак играйте, не с втория! Напред! Вие Спартак, няма първи. Няма въздав! Айде първа! Дай мир! Браво! Дай в него, няма да се... Браво! Браво, момчета! Горка! Ето 10 минути, както прогнозирах. Може би трябва да сменят направо целия отбор на Реал, че всички поокапаха, с изключение на вратаря, естествено. Браво, Винка.
Повече кондиционни тренировки мисля, че са необходими. Повече да се наблегне на физиката, издържливостта. Ще им трябва, да. И за по-нататък ще им трябва. Че то кърма е. Бошката излиза, Тео влиза. Смяна имаме и в отбора на Спартак Пловдив. Митко Илиев е на вратата, но в случая ще играе като стопер, ако гледаме позицията му. Лягай, Вики! Лягай долу! Прави кълбеса. Боре, ботни го! Не я пускай на земята! Тук трябваше да има нарушение. Ади, Вика! И там грешка на Борис Шопов, която с 2 крачки беше поправена. Браво! Яна! Нели, десо там е така отстрани. Нова смяна. Георги Лучев влиза, Стилян излиза. Моля? Да. И атака за Реал. Пробвай! Браво! Силен удар отдалече, Джамбазов. Димов. Топката му изостана. Браво, Вилине! Браво, Вилине! Добре, добре. Браво! Удар на Шопов отдалече. Ослаждат му са тези възможности да напада Шопов. Браво, браво, Велика! Браво така! Какво викаш, Реал Пловдив 2? 3. Защо пак нямаме достъп до акаунта? Пак ли смени компютъра? Какво стана? Не бе, не знам, нещо с големя съм. Не знам. Как се изтрил този акаунт? Не знам. И как се изтрил? И аз това се питам. Питах и Дилен, той каза, че няма нищо общо. Към сигурен ли си? Това ще го оправихме с помощта на хакери. Хакери са били нужни. Да, бе. Без хакерите нищо не става. Помогнаха момчета. Това е така наречен естествен интелект.
Шопов към Коцето, Коцето към Димов, Димов към... не се знае към кой. И така нещата продължават на терена. Горе вървите, горе! Теди! И такъв хубав удар не се вижда често. Смяна на мястото на Илия Димов, Марти. Много майстор да свърши работа, браво. Се рекат карпатски вълк. Гоня! Вътре! Тъча! Так, нали? Прибери, ти си, тъча. Ти си руба! Айде! Горе, отивай! Руба, топите в тях. И така момента да напомня, че имаме вече нов канал. По трабата. Канала отива към Реал Пловдив 3. Новия ни канал, на който ви очакваме, за да се наслаждавате на футболните срещи на любимия ни отбор. И да не забравяте да оставите по един палец, камбанка и какво беше още, subscribe, Коментар. комент. За да можем да съберем поне 1 милион гледания, за да можем да станем и ние бързо милионери. На вас няма да ви струва нищо и няма и да получите нищо. Единствено записите от тези невероятни двубои, за които ще трябва, разбира се, също да си платите. От тази година вече въвеждаме такса 100 лева на месец. С която се надяваме, разбира се, да можем да закупим така желания от нас дрон, за да ви правим свидетели на още по-невероятни картини. Най-важното е, че това го правим за вас. И само заради вас. И само заради вас. Марти! Не оставя. Тръгвай сам! Свири, няма стане. Свири. И сега, още малко. Давай! Момчета! Браво на момчетата, постигнаха успех. Първия си мач за сезона. Трудна победа, но победа. Минималното 1-0. Реал Пловдив трите точки за нас. победиха Спартак Пловдив. Другия път да е по-хладно. И така, ние ще си вземем по 1000 лева за днешния матч, че висяхме тук 1 час специално за вас и само заради вас. И само И това беше всичко от днешния ден и от нас. Благодарим ви, че бяхме заедно. До нови срещи, мили другарчета!